Здравейте, казвам се Станислав Пълнов и вече 6 години съм част от екипа на Remax Advantage. Здравейте, казвам се Даниел Андонов и вече повече от 5 години съм част от най-голямата мрежа от агенции за недвижими имоти в света Remax. Едно от най-големите предимства на нашия екип е това, че сме сплотени и има голяма приемственост към нашите нови колеги. Сега ще ви запознаем с едно от най-новите попълнения на офиса ни. Заповядайте. Това е Ангел, той ще се представи по-подробно. Здравейте! Казвам се Ангел Махов и съм част от екипа на Remax в град Пловдив. Всички в офиса са много мили и винаги ми помагат, когато имам нужда. Въпреки че в началото нямах опит в сферата, винаги имах възможност да изразя свободно мнението си. Сигурен ли си, че някой не ти влияе на мнението? Абсолютно никой не влияе на мнението ми и определено се чувствам уверен, че попаднах на правилното място. Всъщност, Remax е компанията за недвижими имоти в световен мащаб, която прави най-големи вложения в обучението на своите агенти. Ако вие искате да се развивате в сферата с недвижими имоти, Заповядайте в нашия млад, забавен и успешен екип.